камерата. 12:41 първи дугъл. Намираме се на снимачната площадка на сериала "Столичани в повече", който в момента снима своя 5-ти сезон. Тук сме, за да видим как се ражда смехът по най-гледаната българска комедийна драма по BTV. Всъщност, в процеса на работа няма много смях. 12-часови снимки всеки ден, начало и край по часовник, екипът е концентриран и сериозен. Това е къщата на семейство Лютови, затворен комплекс от луксозни сгради между околовръстното на София и село Бистрица. Много от външните сцени пък се снимат около Панчарево, чието тракийско име означава изобилен извор. Всъщност, има ли село извор прототип или една умалена България в днешно време? За разлика от други сериали, "Столичани в повече" не е клише на чужда продукция, на изпитана формула, адаптирана за българския екран. Неговата широка популярност се дължи на уникално българския сюжет и герои, на познатите истории, близки до болка на зрителя. Изконният конфликт между селото и града, архаизма и модерното, родното и чуждото силно напомнят криворазбраната цивилизация. И там, както и в "Столичани в повече", смехът се ражда от разминаването на същност и външност, на претенцията за важност и хитруването на дребно. Към това добавяме пародийните образи на властта, политиката и църквата и получаваме една истинска криворазбрана демокрация. Надежда, разбира се, има. Един млад мъж, завърнал се от чужбина, и неговата любима влизат в ролята на истинските столичани. Новото поколение, което вярва, че може да промени света. Дали ще успеят или ще се превърнат в родителите си? И какъв пример ще дадат те на малката Яна? Българинът обича да се смее над себе си. Смехът е любимият му начин да говори за своите недостатъци, а да се смее над другите е най-евтиното добро забавление. "Столичани в повече" доказва това. Какво е това? Това е една България, колкото абсурдна, толкова и истинска. Едни герои, колкото смешни, толкова и автентични. Една история, едновременно традиционна и съвременна.